Какво става, мишки? Ще върнем ли пари там? Дойчландка е мой член. Девате си в Австрия си е най-добре. Град, Салцбург, Маусбург. Как беха? Австрия, Виена. Тук и за найма има. Пазикам за него съм го платил. Чай ли си спили малко музиката, аз чакам. Чувате ли? На здраве! Така пари на масата при мен не се това. Значи от тук почваме. Значи ще ви ги върнете като стъпите на краката. Тук има Виена. Град. За майка ми. За мускула. И за всички помяри. Маси, дай тук. Дай тук ли? За оне магасара там, къде се правим старика с парите. Емате си Австрия, да ходим на почивки. Това ти е истината, вате, чакай, уважение към парите и само чекайте малко, че не сме професионалисти. Не сме професионалисти, разбирате ли? И където са куките. Вълкединяк. Момче съм, вали дебелба, значи добре съм. При чак да ви правя клип, че я тренирам, ама да брави гирите долу. Утре идвам в България, ще ви скъсам гуменките с зъби, покути! Стари кати! Звука, брат ми! Едно, дуй, трин, штар! Това е истината, хора! На здраве!